Здравейте, аз съм Кико от webselo.com, занимавам се с маркетинг и в това видео ще поговоря за числата извън контекста, тъй като понякога се получават неразбирания, когато нещо се извади извън контекста. Например, така да вземем за пример продажбите в един онлайн магазин, продажбите на някаква фирма и да речем, че те са правили примерно 100 продажби през даден месец. Следващия месец продажбите са се увеличили на 300, после са станали 500 и така нататък, на месечна база. Обаче проблемът с продажбите и с тия числа е, че когато те бъдат извадени от контекста, е много трудно да се разбере дали всъщност се постига позитивен резултат или резултатът е по-скоро негативен. Тъй като ако увеличението от 100 на 500 продажби е съпроводено с намаляване на възвръщаемостта, окей, това е поносимо до някаква степен, до някакъв момент, в който все пак фирмата излиза на плюс, нали, тя печели по-малко, но за сметка на това компенсира с обема. Докато ако броят продажби се е увеличил, но фирмата е на нула или фирмата е на малък минус, трябва да се види дали това е в стратегията, защото понякога може просто стратегията да е такава. Тоест, примерно, ти си една нова фирма, навлизаш на пазара, искаш да удариш конкурентите с цени. Имаш бюджет, с който това нещо да си го позволиш и можеш за дълъг времеви период ти да подбиеш тия цени, да вземеш клиентите пред тебе и да нанесеш непоправими щети на конкурентите и те да не могат след това така лесно да се възстановят. Тоест, това е тактика, при която ти печелиш пазарен дял. Тя е много агресивна и така големи компании, сега не искам да споменавам тук във видеото кои, когато навлизаха в България, използваха тая тактика и то доста успешно. Например, една румънска голяма компания, една полска компания също, така че това за тях сработи. Просто имаха много пари, много голям ресурс и можеха да си го позволят. Обаче, ако при вас случаят не е така, гледайте числата в техния контекст. Т.е. ако имате повече продажби, на плюс ли сте, на минус ли сте, можете ли да си позволите придобиване на клиенти на минус и за какъв времеви период? И оттам насетне, след като придобиете тези клиенти, каква е точно вашата стратегия. Защото все пак трябва фирмата да излезе и на плюси, че в един момент не може да продължи работа. И просто така стоят нещата, това е истинския живот, истинските неща и трябва това нещо да се смята. Така, това е което исках да ви споделя днес. Благодаря ви за вниманието. Аз съм Кико от WebSell. Правим Google AdWords неща, Facebook маркетинг, сайтове, лого дизайн, копирайтинг и така нататък. Благодаря ви, че гледахте това видео. Желая ви успех с вашите продажби и конверсии. Не забравяйте да се абонирате за фирмените канали, в които споделяме подобни неща, надявам се полезни. И ако имате въпроси, задайте ги под видеото или на имейла, на линия съм да ви отговоря с каквото трябва. Благодаря ви отново и хубав ден ви желая!